Финалната ми история тази вечер е от славните времена на великия Толуп войвода. Той много трудно събрал чета, защото бил изключително задръстен в началото на своята войводска кариера. Постепенно обаче, когато започнали да го финансират частни чорбаджии, той събрал увереност и станал много смел и титаничен. С единия крак като стъпил на рила, а с другия на пирин и пак нямал вид на разкрачен. Един ден Толуп войвода строил своята храбра чета в две редици и решил да изпита мъжеството им. Заповядал на четниците да се извадят четническите достоинства, тия люти членове, кремакли. Толуп войвода извадил ножа си и започнал да порязва поред всеки от четниците по члена. Порязал първо Ферко, знаменосица, и го попитал: боли ли те? Не, отвърнал Ферко, защото съм от четата на Толуп войвода. После войводата порязал топчията Гюро по четническото пипи и го попитал: боли ли? Не, изразил със стиснати зъби Гюро, защото съм от четата на Толуп войвода. След това войводата порязал по члена най-точния си стрелец Митре. Боли ли? Попитал Толуп войвода. А Митре казал: не знам. Как така не знаеш? Ами то, дето го поряза, е наянал втората редица.